Задържаният за жестокото убийство на ТВ водещата Виктория Маринова, Северин Красимиров, е отново в ареста. Той е върнат от психиатрията в Ловеч, където беше преместен за освидетелстване. Красимиров беше изпратен по искане на окръжния прокурор Георги Георгиев, за да се изясни дали може да носи отговорност за извършеното деяние. Към момента 21-годишният мъж се намира в следствения арест в Русе. Експертизата за състоянието на Красимиров все още се изготвя, а заключението трябва да бъде дадено до края на месеца. Ако то потвърди, че мъжът извършил деянието съзнателно, без наличие на психическо заболяване, в съда ще бъде внесен обвинителен акт. Северин Красимиров беше задържан в Германия в опит да се укрие. Той е заподозрян за това, че е убил водещата Виктория Маринова, а до ареста му се стигна след открити негови следи по тялото на жертвата. Нейното ДНК пък беше намерено върху дрехите на 21-годишния мъж. В съдебната зала Северин се призна за виновен и заяви, че съжалява за стореното.